Здравейте, аз съм Мартина Маринова. Днес се намираме в Велико Търново и ще ви направим част от нашата разходка. Тази година решихме да си направим една кратка почивка в старата столица – Велико Търново. Отседнахме в един хотел, който ни предоставя уникална панорама от към Царевец. Времето беше изключително топло и въпреки, че разни облаци ни заплашваха с дъжд, до такъв не си стигна. Нашата разходка започна от катедрален храм Рождество Богородично. Там ни се отвори много красива гледка към трапезица и околните къщи. Едно от интересните места, които посетихме, беше малката уличка Георги Раковски в квартал Варуша. Въпреки, че много пъти сме ходили в Велико Търново, за първи път попадаме на тази улица. Тя ни привлече с занаятчийските дюкани и своята автентичност. Седнахме пред едно уютно заведение за чаша кафе, където необезпокоявано спеше едно коте, което привличаше погледите на минувачите. Кафето беше наистина страхотно. Не забравихме да посетим едно от любимите ни места – паметника на Асеневци, който виждаме от почти всяко заведение в околността. Точно когато стъпихме на моста над река Янтра, заваляха първите капки дъжд. Скрихме се в едно заведение, в което се възползвахме от вкусното меню и след час и половина продължихме с разходката около внушителния монумент.
Велико Търново е един романтичен град, пълен с история, който трябва да бъде посетен от всеки българин. Невероятен за своето географско разположение и приказни гледки, стари архитектурни забележителности, музеи, университети и приятни места за отдих. В края на ползотворния ден се насладихме на спектакъла звук и светлина от нашия хотел. Едно наистина вълнуващо преживяване. Това беше днешния епизод. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала и до нови срещи. Чао!